Властите са започнали разследване по случая, като вече има заподозрян, който полицията издирва. Ако бъде заловен, неизвестният шегаджия ще бъде обвинен в вандализъм. Извършителят е бил въоръжен с 4 брезента и е изкачил планината Ли, за да редактира емблематичната забележителност. Надписът не случайно е преправен по този начин. На английски думата weed означава трева, канабис, а миналата година в щата се проведе местен референдум, на който жителите легализираха употребата на марихуана, считано от 2018 година. Знакът, символ на Холивуд, все пак беше върнат в предишният му вид.